Другото и пред вас вече е Евелин Михайлов. Добър вечер. Добре дошли. Политическа партия Величие. Изпълнителен директор на историческия парк, който се намира само на 30 км от Варна. В едно наистина много китно и приятно село. Но за това ще говорим малко по-късно. Господин Михайлов, тези дни гледах нещо, което много ме впечатли и ме кара да си мисля, че вие като че ли сте най-лошият човек в държавата. Имаше една среща в парламента. Ами да, има една комисия, която е направена с цел очерняш пиар или по някакъв начин да очерни даден човек, защото тя няма стойност, правна стойност, няма никаква стойност тази комисия, но е направена, за да може да се види, че в Народното събрание даден човек се разглежда и по някакъв начин да се срине неговия имидж, когато публично се изслушват дадени хора, непроверени, които да отидат да кажат нещо отрицателно. И вече дори аз не знам каква е процедурата, защото те казват, че ще викат съпругата ми, мен, различни близки хора до мен. Доколко знам, дори кмета на общината ще викат, но никой не е казал. Подгответе се по тези и тези въпроси, защото ако някой иска данни, за да разберем дадено нещо, което е икономическо, определено ние трябва да знаем данни. Тези данни никой не ги помни на изус. Не може от днеска, но за утре някой да ти иска данни или да каже утре ела и се подготви, седи какви си данни. Насякъде, дори от НАП да е, ти дават две седмици, през които ти да ги извадиш, да ги подредиш, за да може зрителя... От масивите, да. Да бъде с подредена информация, която да разбере. Това нещо обаче, което виждаме, е някаква пълна пародия и подигравка, която цели единствено да срине икономически един бизнес. И тук искам да кажа нещо... че хора като Костадин Костадинов, Радостин Василев, който беше при вас, те нямат понятие от икономика. Или в икономиката те всичкото го смятат, че това са държавни пари, европейски пари, с които България ще се задвижва. Mm-hmm. България изчезва. И тя изчезва заради липсата на икономика, която да създава. Помислете си в тази чаша вода. Ако я преливаме от една чаша в друга, благодарение на водата, която ще остава по стените на чашата и изпарението, водата ще свърши. Да. Това става с държавните финанси, когато няма вливане от частния бизнес, от икономиката, която генерира истински средства. Ние нямаме такава икономика, която да генерира средства, с която българския народ и българската нация да се развива. И ние сме най-големия социален бизнес в България, който е направен последните години. И по всички икономически закони, те нямат право това нещо да го правят, но те ни сриват от 6 години. Добре, вие казахте тук в това студио, че вашата цел е да подобрите живота на обикновените хора. Какво Точно. Става след всички тези нападки сега? Ами вижте, след всички тези нападки, това, което се случва, аз започвам, затварям дейности, стъпка по стъпка освобождавам хора, които са работили, живеели на дадено място, намаляват услугите, започват да западат местата и това, което казват пак в парламента, се изправи Костадинов и каза, че огнена карта или огнен некролог сме направили на България, защото нямало хора по селата. Ами господин Костадинов, вие унищожавате всеки модел, който някъде вдъхва живот на селата и вдъхна въобще живот в селските общини. Това е именно община Ветрино. Тя е примера в България за развитие на една селска община. И това, което направиха, някои казват, защо казваш нещо против опозиционните партии. Ами защото се вижда, че опозиционните партии са маша в ръцете на големите играчи, Борисов и Пеевски. Или не може, при положение, че ние имаме такива огромни проблеми в България, тези партии, най-големият проблем да сме им ние. Защо го казвам? Защото дори да сме проблем, при една приоритетност на решаване на проблемите, ние сме на по-заден ред. Не искам да кажа дали сме добри или лоши, това трябва да го отсъдят институции и съд, но не може да се прави народен съд един вид на политически опонент, защото по някакъв начин не се подчинява. Така е, но ето и в момента виждате какво става държавата дори, но нашите политици си стоят в парламента. Ами вижте, те не познават проблема. Аз понеже живея сред хората... Ние имаме собствена пожарна, която в момента гаси 3 пожара. Сега караме втора пожарна, имаме 2 пожарни общо. Имаме и доброволци. Но тези пожарни, първо, трябва да се управляват от хора, които са обучени за това нещо. Трябва тези хора да живеят по отдалечените места. Помислете си,
в едно село, в което има само възрастни хора, да. Ако възникне пожар, кой ще сигнализира, кой ще гаси, как ще дойдат пожарните? Малко хора знаят, но в община Провадия, която обслужва и община Ветрино, има две пожарни. Така ли? Да. Община Провадия, община Ветрино. Дали не е и за община Вълчи дол? В община Девня има още две. И сега те, като станат някъде пожари, те, ако станат два едновременно пожара, те не могат да се справят. Защото те, ако тръгнат да се разрастват. Защото самите населени места нямат. Те нямат хора. Няма кой да отиде да го направи. Колко човека работят при вас? При нас различно. В един момент бяха свързани над 4000 човека. И сега цялата тази екосистема се развали благодарение на господин Костадинов, на господин Слави Трифонов. Естествено, те действат под господин Гуцанов, нали, той е там от района и много добре се познаваме, но те действат под опеката на господин Борисов и господин Пеевски. Добре, не виждат ли какво сте направили? Ами, вижте, в България от много години не се позволява да има бизнес, който да е различен от власт имащите. Особено такъв голям, който социално района и въобще във Варненска област хората знаят какво е исторически парк и знаят какво прави за цяла Варненска област. Включително го знаят и в Шумен и в Добрич. И понеже това нещо показва как ние с частни средства можем да направим нещо, което държавата с хиляди милиарди не успя да направи. И хората почват да задават въпроси. Добре, как може частниците и то дребни частници, ние не сме взели един лев общински средства, един лев европейски, да. Държавни, могат да направят такива чудеса, а всъщност честните политици, те не са направили нищо. От началото на демокрацията до сега, те само продават, вземат заеми и вземат европейски средства. И накрая е по-зле, отколкото е било преди. Това и ви може да го видите и да го кажете. Да, разбира се, но имаше на изслушването един господин, забравих му името, Калчев ли беше? Полковник Калчев, да. Да, който каза, че ви е дал 100 000 лева. Не, той каза, че 400 000 ми е така дал. Така ли? Защото те сумите се променят при него. Да. Значи, полковник Калчев е шарлатанин, осъден за семейно насилие и има семейни проблеми, при които той е усвоил огромни средства от своето семейство. И поне се чуди как да оправдае къде са тези средства, защото си е купил апартамент за любовницата. И винаги има... Да, хората, които го знаят, защото той обвинява и сина си. Сина му е един от... Той, сина му е преподавател тук, може би в Софийски университет. Сина му има прекрасен бизнес, женен с две деца. Уникален човек. Той отива и го обвинява, че лежава в американски затвор без човека, въобще и халка бер да си. Накрая получи ли си парите? Полковника? Да. Тези 92 хиляди, които бяха, където имахме спор, разбира се, той си ги е получил там. Ние сме осъдени от арбитражен съд, където е. Имахме спор относно извършването на качеството на охранителната дейност. Но той не ми е дал пари, а това е спор за извършена услуга. Щом арбитражният съд е отсъдил в негова полза, това му е било платено. Но вижте, това при фирмите е стандартна практика. Аз лично съм съдил два пъти за страхователна компания, с която работя и продължавам да работя. Това не пречи. Имаме спор, решаваме го в съда. Съда определи, парите се изплащат. Това е практиката. Това не е за публично. Вие, ако всички дела тръгнем публично да ги оповестяваме, то ефира се задръсти само с това. Добре, да е. Защо толкова, наистина, толкова негативна информация за вас? Не ви обвиняват в нещо, ами само така да лавери с пари, не знам какво. Понеже тяхната цел, това, което каза и полковник Марков, когато ме заплаши, че първо ще ми унищожат имиджа. И тяхната задача е да кажат, ето го, Ивелин Михайлов е мошенник и мами народа, мами хората, взема от тяхните пари. Това нещо, което всъщност правят всички политици, те вземат от парите на хората. С частни пенсионни фондове, които ги управляват, те си ги вземат Иво Прокопиев, с всичките тези държавни средства, примерно сега, затова натискаха за правителство, искат да вземат едни пари, 25 милиарда, които да са за инфраструктура, ВИК и други неща, да могат да си ги разпределят фирмите на Пеевски и Борисов. Няма да се уреди този въпрос. Няма да се уреди сега. Да. И това е една от причината да ни мразят, защото ние развалихме седянката, така да се кажа. Добре, вие развалихте седянката, но как хората, на които помагате и които работят, се издържат? Защото аз видях, когато минах там страшно много хора. Ами вижте, в момента трябва да направим някаква кампания, в която българския народ да защити
предприемачеството, когато е в полза на хората. Този парк трябваше да бъде направен от политиците, трябваше да бъде направен от държавата, за да може да обедини, да върне българите, да ги сплоти, да направи национален идеал и да се върви в посока, в която един млад човек да иска да стане пожарникар, да иска да стане лекар, да иска да стане човек, който научи работник, с който да допринася за родината. Когато един човек заобича родината си, млад човек, той ще остане да се бори за България, а няма да отиде да живее и да работи в чужбина. Сега това, което се случва и това, което искат нашите управляващи, те искат да прогонят всички хора от малките населени места, за да сложат фотоволтаици, ветрогенератори, сметища да ги направят. На вас заради фотоволтаиците ли ви започнаха? Заради ветрогенераторите тръгна целият скандал. А, ветрогенераторите. Да, дори имахме среща с господин Борисов тогава. Той потърсиха ме от ГЕРБ, правихме среща, за да уточним какъв е проблема. Не може при стратегическо развитие на туристически регион да се слагат такива неща или в Добруджа, или... Това е дребно далавераджийство. Скоро тези... бяхме там, то перка до перка. А, видяхте какво? Да. Каква е гледката? Не би... Депресираща. Да. Така да го кажем. Не само депресираща, но тя е потискаща. И сега, представете си Черноморието, което така или иначе запада. Mm-hmm. Представете си земеделските земи и всички хора, като ги изгоним, хората казват пожари. Кой ще гаси пожарите тогава? От София ли ще ходят хора до там да гасят пожари? Не би... Вчерашния пожар, като че ли така стана? И вижте колко декари изгарят. Дали пък на тези декари няма да слагат фотоволтаици? После ще видим. Е, дано да, да не ги така... Аз между другото да ви попитам. Ви знаете ли държавата да е направила някъде примерно 100 000 декара залесяване? Не, вие сте направили 10 000 дървета, които знаят... 10 000, да. Които... Че искат да ви ги отнемат. И тях искат да отсекат. Е, защо? Ето, защото се мъчат чрез репресивен апарат всеки един човек, който облагородява дадено място, да го потиснат и да напусне. Те искат местата да са свободни. Във Варна има една групировка, която е на Дънката там и на Черпанския, които ги знаят, които владеят Варненска област. Те искат празни села, за да си правят нарколаборатории и други неща. В празното село можеш да правиш каквото искаш. В едно съседно село на нашето бяха направили наркостопанство. Беше разкрито наркостопанството, веднага търсят кой е казал защо има наркостопанство. Ами вие виждате ли в 21 век в България да се развъждат наркотици? Да, или да се продават на хората. Да. После, отделно имаше склад отново къща, която беше пълна с наркотици. Ние отново подадохме сигнал. Това нещо не им харесва, когато малките населени места са крадени коли, крият всякакви такива неща. Или организираните престъпни групи имат полза от обезлюдените места. Там лесно се извършват престъпления. Лесно се прикриват следите от престъпления. Когато обаче насякъде има живот и будно гражданско общество, това пречи престъпността да се развихре. Така е, но вие виждате, че, както казах в началото, ви обявиха за враг номер едно на държавата, едва ли не. Така е. Но не ви притеснява, като виждам. Ами вижте, ако държавата се управлява от престъпници, за мен е гордост, че съм враг номер едно. Това показва, че съм почтен човек. Mm-hmm. Този, тук чета една новина, този Симеон Иванов, който ви е дал на ръка 10 000 лева. На мен не е дал. Ето, това отново са внушения, хора, не, които аз не... На посредник на Михайлов, Мирослав. Ма откъде знае, че е посредник? Може да питаме Мирослав, да не е Мирослав да е взел парите на ръка и да ги е дал пък на Костадинов за кампанията. Трябва да питаме тези хора, които са вземали пари на ръка. Виждаме, Костадинов е идвал до нашия офис. Може пък някой да му е давал пари на ръка. Сега ще видим, защото помислете си, ние с вас сега сме в студиото. Да. Аз съм взел пари и веднага кажат, че тези пари аз съм бил ваш посредник и съм ви ги дал. Какво общо има някакви отношения? Нали има документи? Трябва да се попитат хората за какво, къде и как. Откъде на къде някой отива и казва посредник? Аз съм работил дълго време, ще ви кажа, за застрахователни компании. Животоострахователни, където хората събират вноски. Имало е много случаи на животоострахователни агенти, които убират вноските от клиента и не ги внасят за страхователната компания. Да. И когато няма бележка, че клиента е дал пари, някой път става въпрос за 100, 200 хиляди лева, 500 хиляди милион. Застрахователната компания не счита, че тези пари са отишли при нея. Защо? Защото парите нямат отчетна бележка, няма документ. Ако няма документ, как отиваме за дадено нещо да казваме, че тези пари са отишли при един или друг човек? Ето, това е внушение.
Това е нещо, да, което някой отива непотвърдена информация, предположение, и ние внушаваме на даден човек, че нещо се е случило. Ами на тази среща доцент Григор Сарийски каза, че е проучил детайлно ситуацията с парка. Ами аз ще ви кажа, един човек, за да е проучил ситуацията, трябва поне като вас да дойде на място. Нали така? Да. Може ли, аз съм питал разследващи, понеже ние имахме дело, заведено по желание на вестник Капитал, да, и от 2000-та година до 2022 имаше разследване, при което са разпитвали всеки един акционер. С заключение, че всичко е добросъвестно и всичко е перфектно направено. Да. Или ние вече сме го минали това нещо. Нали, че все едно има излъгани акционери. Това е приключен въпрос. Той е завършен. Но питам разследващия полицай. Господин полицай, вие идвали ли сте на место престъплението? Нали, место престъплението, да, приемаме парка. За да разберете какво е, колко струва. Не. Искате ли да дойдете? Нямам пари. Ще ви закарам. Не искам. Е добре, как разследваме? Помислете си филма «Место престъплението», при който ние имаме полицай, който не е ходил, а по сведения на други хора взема решение кой е извършил престъплението. Еми, това нещо е смешно, ако се говори. Да оставим... Доцент Сарийски, да, дори не знае какви активи има вътре. Той дори не е видял сградите или съоръженията. Той не знае как са направени тези неща, а дава някакви становища. Нали, това може да го даде само човек, който е бил сух университетски преподавател и грам идея си няма от стандартната икономика, която се движи наистина по един начин, в който не се описва в учебниците. Добре, ще поговорим сега малко за учебниците. По учебник ли ще бъде вашата кампания, защото знам, че ще участвате в следващите избори? Така, това, което ще представим на нашата кампания, ще е изненадващо, защото не е правено до сега в нито една партия до момента в България. Ние ще имаме 20 годишен план, който ще видите колко е конкретен и как ще покаже как ще се развива България. Което, ако това нещо, защото говорим правителство да се сформира, правителството трябва да сформира върху идея. Идеята не трябва да освоим еврофондове, а как да създадем самостоятелна икономика. И това ще е първия план на България след 1989 година, в който ние имаме реално развитие на страната, къде какво трябва да направим, за да може три пъти да се качи поне стандарта на живот на българите. И оттам нататък самите българи ще си изберат искат ли да се развиваме в тази посока или не. Не се ли изморявате? Ами, по принцип да ви кажа, изморих се, защото аз вярвах, че след предизборната кампания, която беше много тежка за нас, да, изборителна, вярвах, че ще има малко почивка. Веднага след предизборната кампания стана така, че трябваше да вляза в борба с полковник Николай Марков, Дарин Георгиев, Виктория. Добре, защо се разделихте с него? Аз това не мога да си го обясня. Някои хора казват, защо се скарахте? Аз не мога да се скарам, защото ние нямаме лични отношения, ние имаме уговорки към избирателите. Това, което направи полковник Марков, той тотално излъга избирателите. Значи, вижте, в предизборната кампания един човек, който казва, сега там е камерата и той казва така, ако не може по друг начин да се справим с Пеевски и Борисов, тези тумори на българската държава, ако трябва, ще прочистим. Да. Или един човек, който дава това твърдение, което е внушение, че един вид физически ще ги отстрани, той не смее да им каже имената в парламента. Вие в парламента видяли сте да се изказва? Той един път се изказа и се разплака. Във всички други случаи, той не излиза, той не споменава, да, имената. Така е, той се здрависва с тези хора, те го потупват, той се е едно мечка панда, виждам, някой е погалил и тя се усмихнала. Но аз мисля, тъй като го няма полковник Марков, няма какво да говорим, аз искам да кажете няколко думи за бъдещето на Величие. Не се отказвате, нали? Да, вижте, Величие, пак казах, тази партия ще съществува, докато изпълни своето предназначение. След като изпълни своето предназначение, ако има други, които по-добре се справят, тя ще се разпусне. Тя няма само цел да съществува. Но ние в момента сме в период, в който наистина, ако до 5 години не променим нещо в страната, ние невъзвратимо ще я загубим. И България няма да има. Първата цел на Величие е да остави България за народа. Ние затова казваме, че ние сме народна партия.
Ние сме партия за хората. Някои казват патриотична. Не сме в този вид патриотична, в която просто имаме възгласи, че нещо ще стане. Ние сме икономическа, защото ние трябва да изградим икономика и среда, в която народа да се развива. И вижте, най-важното, хората трябва да бъдат свободни. Свободни, това е важно. И сигурни, че когато творят в България, тяхната творба ще бъде запазена. Ще ви дам просто един пример. С паметника на Съветската армия. Да. Понеже не обсъждаме какво символизира този паметник. Като скулптура е много добър. Направили са го различни български скулптури, които наистина са добри. Някой го е направил с идея, че това нещо ще векува. Идва някой и го нарязва. Кажете, кой следващи скулптор ще иска да сложи творбата и да вложи сърце и душа, при това, че може да бъде нарязан още утре? Прасте никой. И от тук нататък това е положението в България. Всичко се нарязва. Заводите се нарязаха, курортите се нарязаха, градовете и селата се нарязаха. Или българина как да иска да твори? Ние искаме българина да е различен от ядене и пиене. Но той като направи нещо и те му го вземат. Това е като в османското робство. Да. Направиш нещо по-добро от набея, идват и ти го вземат. И нали, хората, които го вземат, всички знаят кои са. Това са управляващите, които последните години са се окупали във властта. И те не искат това елементарно нещо да направят. Свободи за българския народ. Свобода за българския народ. Ние се борим за освобождение. Обаче, трябва да имаме собствена икономика, защото след като човек е свободен... Ама, извинявайте, 30 години говорим за това. Ами, не бих казал, защото, вижте, те изместиха темата. В момента темата е дали сме евроатлантици или за Русия. Какво още имат Русия и евроатлантизма? Ние тук, ние не можем да си оправим нашата кочинка, така да го кажем, не можем да си оправим нашата територия. Тръгнал някой да мисли за евроатлантици или за Русия. Ето, дори доцент Царийски казва БРИКС. Ма какъв БРИКС? Ти ако си нещастник, ти си нещастник навсякъде. Няма значение в коя държава отиваш. Първото нещо, което трябва да направим, и искам доцент Царийски да дойде да каже конкретно как ще направим нещо в България, да му осигуря ресурсите и да видим едно нещо да направи. Искам да направи предприятие с 10 човек, което да функционира. Това искам да направи господин Царийски. Добре. Но той не може, нали, както и другите хора. Не, аз ви го казвам. Или Костадин Костадинов, или Радостин Василев. Те казват, ние като дойдем ще направим това. Все едно штракваш или електронна игра и става. Ти трябва да се научиш как да организираш хората, как да направиш система, как тези хора да ги сплотиш, как да има обща идея и как всичкото да функционира по един начин, при който имаш хора, които не се подчиняват. Те не са кучета, които да дресираш. Човекът е специфичен. И това нещо, първо един човек да ми го демонстрира в една малка фирма, да ми го демонстрира в една малка община, за да видим. Да. И тогава да отиде да го прави в България. Ние говорим само за хора, които на теория едва ли не утре ще ходим до Марс. Много ви благодаря, господин Михайлов. Лошото е, че времето ни изтече. Ще се видим следващия път отново, след лятната ваканция. Благодаря. И сега е време за реклама.